купуването и продаването на гласове е престъпление. Залисам в собственото си ежедневие и вършайки всичко това, което трябва да счита, че е нормално за просперитета на своето семейство, на своите съграждани, на своята държава. Попаднали ли сме в същия този период на нормални управляващи, управляващи, които да правят същото за нас, за да може България да е тази просперираща и красива държава, за която мечтаем, за да може българския народ да е този щастлив, горд народ, който винаги е бил и какъвто заслужаваме да бъдем. Аз лично съм абсолютно неудовлетворен, даже бих казал и по-тежки думи като омерзен, чувствам се ограбен от всичко това, което се случи през тези години, от всички тези, които идвайки, както и в момента, с големи обещания за светло бъдеще, всъщност не направиха нищо за това то в крайна сметка да се случи. И всъщност и това е един от основните ми апели към всички българи. Когато чувате моите конкуренти, желаещите да ни представляват като президенти на България през следващите 5 години и започнат с фразата «Моята предизборна програма за следващите 5 години, ако бъда избран за президента...» А някои вече са считати избрани за майки и бащи на нацията ни. Просто ги помолете преди тези 1-2 часа, които ще отделят на светлото бъдеще, което ни обещават, поне 1-2 минути да отделят за светлото минало, което са ни обещавали пък преди 5 години, преди 10 години, преди 15 години. Защото всички те се държат сякаш техния живот започва от днес, сякаш нямат история, нямат минало, сякаш ние не ги знаем кои са. И ние всъщност не страдаме от начина, по който те са управлявали България през последните години. Нека всички да си зададем въпроса, ако аз не се бях кандидатирал за президент, кой е този достоен човек, който може с гордост да говори за това какво е направил през предишните 15-20 години и с който спокойно може да излезем и да кажем: да, това е достоен човек, който може да ни представлява в България, но той трябва да ни представлява не само в България, а и в чужбина. И поведението на хората, които се държат като чили, едните си избират президент на ГЕРБ, другите си избират президент на БСП, и всъщност ние сме в момента в избори за президент на България. И ако днеска ние имаме кандидати, които са кандидати за президент на Русия, например, кандидати за президент на Западна Европа, кандидати за президент на Щатите, или по-скоро американски кандидати за президент на България, то кой е българският кандидат за президент? Задавайки си тези въпроси, омерзен от всичко това, което ми се е случило през последните години, аз всъщност реших, че няма такъв човек, че всички, които ни се представят, са едни и същи. Всички те са многомандатни депутати. Даже не са хора, които сега се появяват и да кажем, че не са участвали в управлението до момента и могат да минат като някакви нови хора. Всички те, започвайки от представителката на ГЕРБ Цецка Цачева, която лично ми е представи пък Цветан Цветанов, 3 или 4 мандата депутат. Председател на институцията, която е с най-нисък рейтинг в България. Не ни стига това, явно не е достатъчно. Другия кандидат,
4 мандата и даже за него не съм сигурен дали не е 5 мандата, Каракачанов. Той пък се представя пред хората като българския патриот заедно с Волен Сидеров, защото той всъщност е кандидат на Волен Сидеров. Е, ние тогава, ако те са българските патриоти, нашите революционери сигурно ще се обърнат в горбовите. Тогава ние всички какви сме? Талибани. Волен Сидеров и Красимир Каракачанов са българските патриоти. Ние всички останали сме талибани. Атака и ВМРО представлявали България, а ние сигурно представляваме Афганистан. Абсолютно не съм съгласен с това нещо. Не считам, че... Абсолютно не съм съгласен с подобно нещо. Аз считам себе си и всички вас и голямата част от българския народ, който достойно си върши работата на всеки на своето работно място, гледа си семейството, възпитава си децата. Аз считам, че това са истинските български патриоти. Тези, които... Тези, които не движещи са и крещящи от някакъв камион или правят пиански свади по летищата, а тези, които правят така, че да дават от себе си за просперитета на българския народ и българската държава. Ще направя кратък разбор и на останалите, защото в момента се подготвя няколко пропагандни измами. Едната е опита на, надявам се, че доскоро наистина е бил един горд български генерал, представител на българската армия, генерал Радев, но в последно време той много бързо се превърна в другаря, първо в дезертьора и неблагодарника. Това са думи на може би на най-близкия му приятел, бившия президент Георги Първанов, който той самия създаден от него генерал му казва, че е дезертьор и наистина да напуснеш първи в флота, примерно капитана последен напуска потъващия кораб. А сега ВВС се потъват под неговото ръководство и той първи бяга и дезертира от отговорността за това да се пребори за съдбата на българските военно-въздушни сили. Но това е едно от нещата. Другото, което може би е още по-важно, защото дезертираш, може би страх, дезертираш. Но благодарността, това да бъдеш неблагодарен, което му казва за него още другаря Първанов, това пък е едно от най-лошите качества и може би нещо, което те превръща в най-голямо нищожество, да когато някой е направил нещо добро за тебе, ти да го загърбиш и да се държиш сякаш това не се е случвало. Но минаваме и продължаваме и нататъка. С най-голямо уважение щях да се отнасям към този човек, ако той беше излязал като независим кандидат за президент, противопоставяйки се на цялата система. Той обаче излиза и казва: няма как в България да станеш президент, ако не си подкрепен от голяма партия. Това по принцип е точно така, само че той под голяма партия разбира партията БСП, която към днешна дата с техните около 400 000 поддръжници, които имат, това са около 6-7% от българския народ. Това ли е голямата партия? Ако той беше истински свободен човек, ще се обърне като мене към най-голямата българска партия, партията наречена Български народ. Ние, свободните българи, сме най-голямата българска партия. И
Когато на събиранията, многолюдните събирания на БСП, вместо да скандират България, скандират БСП, това ли е българският президент, за който всички ние мечтаем, и това ли ще бъде обединителя на нацията? За самия генерал Радев или другаря Радев, кандидата на БСП, а не на България Радев, неговата подгласничка Илияна Йотова, която също е 3 или 4 мандата депутатка, включително и евродепутатка, с достатъчно високите заплати, които си получава, в което няма нищо лошо, ако беше направила нещо добро за българския народ. Но какво казва тя? Тя казва: другаря Радев на техни събирания, слушал го по телевизията, другаря Радев не е участвал в грабежа на България, не е участвал в ограбването на различни фирми, не е част от статуквото. И това е един от най-големите автоголове. Вице-президента не казва: ние, аз и другаря Радев не сме част от статуквото и част от корупцията и част от грабежа, а казва: Румен Радев не е. Дори и тя не смее да каже за себе си и за нейната партия, че не са част от грабежа. Защото те всъщност са част от грабежа и част от статуквото. Защото дори и Стефан Данаилов, защото във всяка една партия има нормални, свестни, честни, почтенни хора, истински български патриоти със своята съвест, дори и той казва: добре де, с тези хора, които са били по 4-5 мандата депутати, някои от тях министри, единият министър в управлението на Станишев, а вице-премьер в правителството на Бойко Борисов, с тези хора ли ще променяме статуквото? И е абсолютно прав. И аз като него считам, че тези хора не са ново начало. Те са най-ярките представители на статуквото в България. И аз лично се явявам на тези избори като противовес на всичко това, като едно ново начало, с което наистина може да променим България и да я направим такава, каквато всички искаме да бъдем. Преди да вляза в залата, един ваш съгражданин, за тези, които са от Пловдив, ми подари ето това нещо. Това е некролог на фирмите от отрасъл, само от отрасъл промишленост, които са съсипани в периода след 1989 година. Това е наследството на всички тези, които в момента като кандидати на партиите от статуквото искат да продължават, за да може грабежа да продължава. Е, няма ли някога да свърши, си казвам аз. Толкова крадаха от всичко, което е създадено от нашите майки и бащи. И си мислех, че все в годините си мислех, че повече няма какво да се краде, че хората ще се отдадат на работа в полза на българския народ. Е, не. Постоянно намират все нещо ново и ново, което да откраднат. И най-лошото е, че никой не носи отговорност. Това е всъщност една от нашите основни задачи. И един от приоритетите ни, всички, които са участвали, са били част от грабежа и са виновни за състоянието на България такава, каквото е, в затворите. Защото ни обясняват, че министрите, депутатите и кметовете в Румъния били корумпирани, но в България не били. Защо? Всички вие много добре знаете и се сблъсквате постоянно с корупцията на всяко едно ниво от държавата. По всички данни България е на първо място по корупция. И само това успяха да постигнат нашите държавни и партийни величия до момента. Да направят България на първо място в Европа по корупция и най-бедна, съответно, абсолютно нормално, в същото това пространство.
Спомняте си последните най-малки грабежи, схемата с царските конюшни, където бившият областен управител и сега депутат от ГЕРБ гордо излиза и обяснява. Докато аз бях областен управител, имаше сериозни западни инвеститори, които искаха и даваха за този имот 20-30 милиона евро. Аз обаче ги изгоних. Това той го каза с гордост. Идва следващия и пък прави съответно тази кокошкарска сделка, като продава същия този имот за около 600 хиляди лева. И единственото, което понася, това е да си подаде оставката. Става областен управител, прави една-две сделки, става милионер и после си подава оставката. И в затворите цигани, които откраднали някаква кокошка или нещо такова дребно, а тези, които ограбиха България, и се кланят на думички като предателство, измама, грабеж и колкото повече смисъл вкарат в тези думички, се считат за толкова по-големи политици, защото в България ни втълпяват в момента, че и през целият този период, че за да станеш политик, трябва преди всичко да си измамник, да си крадец, да си престъпник и тогава можеш да растеш в йерархията, защото по този начин ти си зависим. А когато си зависим, можеш да направиш всичко и за всеки и да изпълниш всякаква поръчка, която е насочена срещу интересите на българските граждани. Но това бяха царските конюшни. Да кажем, 20-30 милиона евро. Не е това проблема на държавата. Е точно така. Защото пък преди това беше КТБ. 3, 4, 5 или 8 милиарда. Никой не може да каже колко. Преди това някой некадърник е разписал някакви документи за строеж на една централа, без да е имал никаква готовност и право да направи това нещо, за което държавата, всички ние сме осъдени в момента и плащаме милиарди левове за некадърността на някой. Но кой е той? Никой не излиза да каже кой е този човек, който е разписал тази поръчка неподготвена. Тя не се е изпълнила, ние сме осъдени, защото ако някой от нас направи такава грешка, всеки си плаща със собствения имот, със собственото си имущество. А тук, с нашите пари, някой, аз не бих казал некадърник, защото той явно е много кадърен, защото може да измисли такава схема, но не е почтен, не е патриот, защото нито един почтен човек, нито един човек достатъчно добре възпитан и истински български патриот не може да си позволи да направи такова предателство срещу българската държава. Защото тези пари, дори и само тези пари, можеха да помогнат за купуването на цели ескадрили, за купуването на кораби, за повдигане равнището и готовността на нашата полиция да ни пази, за инвестиция в здравеопазването и образованието, за подпомагане на българската култура и българския спорт. Уважаеми приятели, на много места в страната, където правихме срещи в по-малки зали, в по-малък мащаб и имахме възможност за провеждане на диалог, хората ми задаваха много въпроси. Ма ти не си ли същия като тях? Ма ти откъде започна? Какво направи? Малко история? Кой си ти? За какво се бориш? И сега ще отделя, може би, няколко минути за това, защото за мен до сега по-скоро са говорили конкурентите ми, черния пиар, но дори и това трябва да ви подсказва на вас, че всъщност виждате колко пъти и от колко време съм заявил желанието си да се кандидатирам за президент и не могат да измислят нищо черно. Да, в следващите няколко дни заради липса на време ще се опитат.
некачествено гориво, лекарствата ги пакетираме в някакви складове или там в някакви гаражи. Просто няма какво друго да измислят. Срещу грабежа, срещу затварянето на централите ни, срещу загиването на всичките тези фирми от нашата икономика, те могат да противопоставят само някакъв пасквил с предварително подхвърлено и удобно заснето от определени медии, на които им се плаща със същите тези откраднати пари от нас, някакъв репортаж. Затова, с две думи, започвам съм буквално от абсолютната нула. Сигурен съм, че много от вас в момента са по-богати, отколкото съм бил аз, когато съм започвал. С $300 съм си купил първата кола, 14 годишна Лада, и с още $100 си купих едно ремарке, и с това цялото имущество тръгнах да развивам и поставих началото на своя бизнес в фармацевтичната индустрия. Обикалях по заводите, тогава още нямаше, далечната 91-а година, нямаше закони даже за търговията с лекарства. Но това е всичко, което имах. 14 годишна Лада, едно ремаркенци и даже конкурентите са в опита си да ме унизяват. Точно това говориха шофьорчето, защото пък преди това бях и шофьор на такси, като много други българи, които се опитват по някакъв начин да изхранват семействата си. Така се подиграваха моите конкуренти в годините, шофьорчето, той за нищо не става, но фактите говорят друго. 25 години по-късно аз съм единственият оцелял от тези, които започнаха в далечната 91-а година, и съм оцелял, защото съм имал волята за успех, имал съм желанието, имал съм силата да се противопоставя на всичко това, което се случва в държавата, имал съм и смелостта, както и в момента в борбата с картела с горевата. Казвам го, защото сигурно поради липса на време, следващите няколко дни някой ще каже, ма и той е олигарх, даже сега ми подсказаха, че някъде, пак в някакъв пасквил, ме беле свързвали името и той като ковачки. Е, какво общо имам аз с ковачки? Аз нямам нито един подарък от нито една фирма, от никаква държавна институция или общинска такава. Аз не участвам в държавни обществени поръчки. Мой бизнес е изцяло изграден на моите професионални качества да създам нещо, което е добро за хората, и на високата оценка, която пък ми дават всички тези хора, за които аз го правя. В момента над 2 милиона и половина, 3, около 2 милиона и половина, 3 милиона българи са клиенти на нашите аптеки. Аз не работя. Аз не работя с държавата, не работя с общините. И не, че не съм можел, но в България всичко това е свързано с корупция. Защото няма как, примерно аз да съм номер едно в търговията с лекарства, когато се говори за един чисто конкурентен пазар, когато трябва да спечелиш доверието на потребителя, а да не мога по никакъв начин да спечеля нито една обществена поръчка. Защото там явно няма пазарни принципи. Там говорим за една брутална, ограбваща всички нас корупция. Затова искам да се върна малко към мотивите ми за това да се кандидатирам и въобще да се противопоставя на тази битка, на грабежа на картелите. Всички вие през годините, знаете, имаше бунтове срещу цените на горивата, които не доведаха до нищо. Доведаха до там, че при първото правителство на Бойко Борисов и картела си стиснаха ръцете. За два месеца, виждате ли какво подаяние към нас? За два месеца да не вдигат цените на горивата. Тогава, когато ние всички чувствахме, че сме ограбени брутално и трябваше да има рязко намаляване на цените на горивата,
Държавата и картела се стиснаха ръцете и направиха така, че примерно като подаяние към нас да ни кажат, ами добре, ние 2 месеца няма да вдигаме цените. Да, но подкрепено това нещо с всички медии, нито един нормален български гражданин, пък бил той като мен голям бизнесмен, ние нямаме информацията, кое е реалността и когато научат от всякъде, че това е реалността, ние някак си я приемаме. Аз също, чувствайки себе си ограбен, някак си нямах точната информация с колко. Но съдбата си знае работата и в един момент аз от мои приятели получих точната информация как и с колко сме ограбвани и си направих сметката, че всъщност маржовите, с които са работили в търговията с горива, са били по 50, 60, 70 и повече стотинки, което всеки един човек сам за себе си, според неговата консумация на гориво, може да си направи сметка с колко е бил ограбван в предните години. И всъщност ние направихме изчисление, че всяко едно семейство нормално с невисока консумация на гориво за периода на управлението на сегашния президент Плевнелиев е ограбено с около 5-10 хиляди лева. Защото ние в момента говорим за президентски избори. Президентските избори не са един месец, в който примерно ограбват с 50, 100 или 150 лева. Говорим за един 5-годишен мандат и в тези 60 месеца всяко едно българско семейство е било ограбено с между 5 и 10 хиляди лева. Нашите фирми са били ограбени с около 800 хиляди лева до 1 милион. По-големи транспортни фирми са ограбени с няколко милиона. И това са пари, които спъват развитието на България. Общата сума по наша сметка на този грабеж е в рамките на 10-15 милиарда лева само от този картел, само в рамките на един президентски мандат. И сега се готвят, като си поставят нов президент, който да бъде послушен и да не се противопоставя на картела, да продължат с този грабеж и отново да вземат нови 10-15 милиарда пари, изкарани от всеки един от вас. Пари, за които всеки е полагал труд. Те вече са влезли в бюджета на всяко едно семейство, влезли са в бюджета на всяка една българска фирма, влезли са в бюджета на държавата и най-безкруполно след това ни ги вземат с магическа пръчка. Вземат ги от нашите бюджети като хора, от нашите бюджети като фирми, от бюджета на държавата. Защото и вчера видях как една полицейска кола си зарежда горивото от бензиностанция на картела на безобразно високите цени, на цени, на които не остават пари всъщност за купуване на техника на полицията, за да може с тази техника и с повече горива тя да бъдат там, където трябва и да защитават сигурността на всеки един български гражданин, на всяка една българска фирма и на държавата като цяло. Затова, уважаеми българи, аз започнах битката с картела в горивата, за да покажа на себе си и на целия български народ, че има светлина в тунела, че не са необходими 800 дни или десетки години или цели мандати или по няколко мандата, за да се извърши една истинска реформа, когато някой има желание наистина да я извърши. Но това всичко може да се случи само ако ние сме заедно. Защото когато аз започнах, ако не бях получил подкрепата на всички мои съграждани във Варна, всичко ще да си умре там и никой в последствие в цялата страна постепенно нямаше да може да се възползва от това, както ние го наричаме, от споделянето на нашата радост от ниските цени на горевата. Започвайки битката с този картел и обикаляйки в страната, ние обаче в разговорите с хората, защото едни започнаха да ни говорят за образование, за здравеопазване, за национална сигурност, за армия, за култура, за спорт, всъщност разбрахме, че основната думичка не е картел. Основната думичка това е корупция. Корупция, брутална, мащабна, която създава
икономическите картели, която създава контрабандата, и с всички тези неща ние сме, нас ни ограбват. Но дори и тук ние сме новатори. Ако по принцип думата картел основно се употребява в икономически смисъл, картели в някой бизнес, ние не сме дали нещо на света, като в момента има това, което правим в България, създаването и на политически картели. Вие виждате, че всъщност, примерно, ако вземем Калфин като най-ярък, той е бил министър при Станишев, а сега вице-премьер на Бойко Борисов, и сега се кани обратно пак в някакво друго правителство, пак да бъде министър. Тоест тези хора си прехвърлят топката и ни обясняват, че само те, 5-6 човека, 5-10-15 фамилии, могат и имат правото да управляват и да се разпореждат с ресурсите на цялата държава. Затова аз не съм съгласен с това нещо, и затова като противоборство на корупцията на първо място, картелите и контрабандата, прекарвам всички български граждани, всички истински патриоти, всички почтени на хора на първо място, защото това е много важно. Всеки един човек трябва преди всичко да бъде почтен, да бъде точен в отношенията си с другите хора. Всички професионалисти в различни области, защото България има такива, нека заедно да се съберем и да изхвърлим тези, които ни ограбваха през последните вече 2-3 десетилетия. Нека да се преборим. Нека да направим избора богати, свободни и горди българи или бедни, ограбени и поробени от корупцията и от картелите. И ако всички вие предпочитате да сте от вторите, бедни, ограбени, без гордост, без национално достоинство, имаме доста кандидати, които могат да бъдат представители в тази част. Всички тези, които са от статуквото, с гордост могат да бъдат един такъв президент, представител на поробващата ни корупция. Ако искаме обаче да сме свободни, богати, щастливо живеещи в България, също имаме избор. Аз спокойно мога да изляза пред вас и да кажа: да, аз съм независим човек, независим политически, икономически, независим като човек, и мога да бъда спокойно този български президент, който да се противопостави на корупцията, на картелите, на монополите, на контрабандата, и да върне достоинството на българския народ и просперитета на българската държава. Пожелавам на всички вас и на всички наши сънародници преди всичко да сте живи и здрави, да вярваме, че има светлина, че има начин да живеем по-добре в нашата държава, и ако Господ е рекал, да изхвърлям боклуците от българската държава. Благодаря. И понеже при мен е, за разлика от конкурентите ми, всичко е импровизация, т.е. няма никаква подготовка, аз ви казвам това, което мисля. Аз искам да ме почувствате един от вас, такъв какъвто всъщност съм. Затова може би говоря малко хаотично, може би някога не е достатъчно граматически правилно, но не това е важното.
Може би забравям да кажа нещо, което искам да кажа, затова ако се подсетя, е така ще се връщам и ще ви го кажа. Относно отношението ни към другите народи и държави по света. Крайно, първо, ние трябва да сме приятелски настроени към всички. Ние не трябва да търсим... Не трябва да ставаме мишена нашата държава, противопоставяйки се и държейки се, който и да е български политик, от името, изказвайки се от името на държавата, да се държи като ястреб и да ни вкарва проблеми с различни държави. Но защо го правят всичко това? Защото нямат самочувствие и са подлоги, продажени подлоги на външни влияния. Не ние като народ, а нашите управляващи, заради липса на точно на самочувствие и на гордост и на независимост, примерно наричат американския или руския народ нашите по-големи братя. Уважаеми приятели, нашата държава е с многовековна история, горда история, и ние сме дали на света страшно много. И примерно тези народи, и западните, и руските народи, особено примерно руския народ, в развитието на тяхната държава, ние сме им дали писменост, религия, духовност, книжнина. И по-скоро ние не трябва да ги приемаме като нашия по-голям брат, а по-скоро... Аз мисля, че ние трябва да бъдем като майка България за Русия и за руския народ. И ако ние наистина се чувстваме такива, а всъщност ние сме точно такива, защото наистина сме им дали това, тогава наистина като всеки един родител би трябвало с снисхождение да поглеждаме на някои грешки, които прави подрастващото ни дете, от една страна. Но от друга страна трябва да се гордеем, ако то става по-силно и по-богато от нас като родители. И ако ние наистина сме този горд български народ, който знае своята история и знае какво е дал на света, можем спокойно да се държим по този начин, за да не се чувстваме унизени или обидени от по-големия ни уж брат, а да се чувстваме гордо и да заемем позицията на една свободна, равноправна държава, която да бъде примерно един център, в който Запада и Изтока да си подадат ръка, Щатите, Русия и Западна Европа да се срещнат и да направят този съюз, който да спомогне не само за България, не само за Европейския съюз, а целият свят да бъде един нормален свят с едни достойни и щастливи хора, за да не се стига и до ситуацията, в която сега ние да приемаме бежанци, да трябва да приемаме бежанци, а всъщност ние не сме изнасяли революции, няма защо да страдаме от това, че някои големи сили са, грубо казано, си мерят възможностите и сега да ни последствията обаче от тези техни неразумни действия да ни ги приписват на нас и да се опитват и малкото ресурси, които имаме като народ и като държава, вместо да ги използваме за нашия просперитет, да ги даваме на бежанци и на имигранти. Така че още веднъж успех на всички и да се преборим да имаме един горд, един истински президент, президент на всички българи, който може, има волята, има силата, има смелостта най-вече да се противопостави на корупцията, на картелите и с помощта на всички българи да се преборим за нашата държава, да станем това място, в което всички искаме да живеем. Благодаря ви още веднъж. И аз благодаря на господин Марешки. В едно е прав, импровизацията е желязна при нас. А само да ви попитам, дали вие ще гласувате с две ръце за Марешки?
Ако ще гласувате с две ръце за Марешки, вдигнете плакатите, нека да ги видим. Нека господин Марешки да види вашата сила. Дано и телевизията да успее да покаже това. Марешки, чувам от тук. Марешки, Марешки, Марешки. Харесва ли ти? Благодаря ви много, приятели. Искам само едно да ви кажа. Също, което много ме отличава. Докато моите конкуренти се кълнат във вярност пред, примерно, пред партийния актив на БСП. Примерно генерал Радев пред актива на БСП казва, аз няма да ви предам. Е, добре, ама актива на БСП, ако иска да продължава да наограбва, той ще продължава ли да не напредава? Аз давам думата си пред вас, пред истинските, пред свободните българи, аз няма да ви предам. Вас, а не свободните българи, а не членовете на която и да е партия. Благодаря ви още веднъж. Браво, господин Марешки. И сега, понеже импровизирано променихме сценария, аз ще ви поканя още един път след малко на сцената, да видим един клип. Една от причините, господин Марешки, да бъде тук, това е един клип, който вие хората написахте, нещата, които написахте във Фейсбук, за това как го предизвикахте той да стане президент. Човек с приоритет, човек мислещ за народа, човек с бъдеще. Браво, това се казва да си държиш на думата. Казваш и веднага го правиш. И това е в полза на милиони хора, шофьори и възрастни хора, които купуват по-евтини лекарства, а не да чакаш, че някой някога ще ни помогне. Браво, за първи път подкрепям някоя личност. Нещата, които прави, се отразяват на почти всеки българин. Всеки купува лекарства и зарежда гориво. Дано се кандидатира за президент. С радост ще си пусна гласа за него. Иначе нямам идея за кого. Всички са поставени лица и ще обслужват нечии интереси, но само те ще си знаят чии. Изкараха го лъжец, крадец. Много хора го оплюваха публично. Аз мога да кажа само едно. Браво, господин Марешки. Това, което прави, е в полза на обществото. И човека заслужава уважение. Прави го заради всички нас. Хора, и аз не искам да живея в тази държава. Имах много възможности за емигриране през живота ми, но съм родолюбец и винаги съм се завръщала и се боря ежедневно с трудностите, които излизат във всяка една сфера. Здравеопазване, образование и така нататък. Но господин Марешки ми дава надежда да мисля, че е възможно тези трудности да бъдат отстранени и децата ми да живеят като европейци. Промяната изисква желание и считам, че неговата идеология ще бъде приета и подкрепена от повече хора. Дори да е слуга на нечий чужд интерес, факт е, че в аптеки и бензиностанции Марешки цените са с 15-20% по-ниски, което не е малко. Във Велико Търново те чакаме на улица Гурко, както е посрещнат самия генерал Гурко. Ела и ни избави от крадливите вериги. Дерзай, човече, и не забравяй, че не промяна очаквам от теб, а изначална смяна на управленския модел. Когато на политическата сцена се появят добри фигури, непременно народа трябва да ги подкрепи. Трудно и отговорно е някой да се опълчи на силните. Ако човек има авторитета и всички механизми на действие, за да се пребори, нека го стори. Като гледам, май няма друг по-нормален кандидат от Марешки. Хора, да разбием статуквото. Аз лично ще гласувам за Марешки и не защото съм му фен, а защото ми е помогнал в труден момент, без дори да подозира. Ако не бях купувала лекарствата от неговите аптеки за болните си родители, щях да съм капо. Толкова е просто. Подкрепяш този, който ти е помогнал в труден момент. Имате един глас от мен. Няма по-достоен от вас за този пост по простата причина, че имате достатъчно и не мисля, че ще крадете от народа. Само Марешки е достоен за президент. Останалото сме пробвали. За гангрената не се ли вземат мерки на време, отиде. За сетен път, вразуми се българино, останахме 3 милиона. Доказа на всички, че е смел и отговорен човек и продължава да го прави. Истински революционер и патриот. Напред, Веско, вярваме ти, не ни подвеждай, с теб е половин България.
Един наистина смел човек очаква нашата подкрепа. Един човек, доказал се във времето като патриот, който знае какво значи род и родина. Да му дадем шанс. Дайте шанс на човека да се докаже, заблудени народе. Няма да се лъжем, че ни трябва ново лице. Партиите си правят сметка за години напред. Така че, хора, направете си сметката. Искате ли да живеете още така? Замислете се, от нас зависи дали ще бъдем роби още 40 години. Ако Марешки не победи, значи сме държава на корупция. Тъмън се чудех за кого да гласувам и вие ме подсетихте. С удоволствие ще гласувам за вас. Не знам друго, но съм убедена, че имате топки, а то в днешно време хич не е малко. Аз ще гласувам за Марешки. Доказан бизнесмен, устояващ в борбата с картелите. Ако искаме промяна в България, да му дадем шанс и вяра. Стига сме подкрепили, неуспели и луди, бивши номенклатури, предатели. Успех, господин Марешки! Вие, господин Марешки, сте най-достойният кандидат за президент. Вие сте нашият президент. От сърце ви пожелаваме успех! Само един пример ще ви дам и вие се замислете. Едно Институтът за стратегии и анализи попита 1000 български младежи примерно, какъв трябва да бъде идеалният президент. Резервуара на месец. Два резервуара на месец при разликата от 50 стотинки към цената на бензина днес, трябва да е мъж. Спрямо тази, 20... която постигна господин Институтът Марешки, за... са си 100 лева на месец. 100 лева на месец или 1200 лева на година. Дори да са 1000. Това си е една почивка за семейство с две деца на море по Южното Черноморие, примерно. Помислете си как ви удрят по джоба. Това е само в горивата. А помислете за аптеките. Това, което 25 години прави господин Марешки. Хайде сега помислете и за банките. Помислете и за другите кредитни институции, не банковите. Помислете за всички сектори. Помислете за тока си, за парното. Навсякъде имаме един марш от 20-30%, който е в наша вреда. На всички ни. Аз го казвам като човек, който го усеща по джоба си. Когато пътувам Варна-София, съм усмихнат. Когато пътувам София-Варна, ми се плаче. Обаче, вие хората предизвикахте това, което се случи във Фейсбук. Вие хората предизвикахте господин Марешки да бъде президент. Да, той е прав. Ние импровизираме и сме силни в това. Но сме силни и в нещо друго. Казваме истината. Истината такава каквато е. Не ви предлагаме пакетчетата, не ви предлагаме луксозните стоки. Чухте го. Предлагаме ви истината. И затова истината, какъв е идеалният президент, едно проучване, правено от агенция, която няма никакъв достъп до нас, правено през април месец, в момент, в който не беше сигурно дали господин Марешки ще бъде президент. Едно проучване, което показва какъв ще бъде идеалният президент на България. Нека да видим. Институтът за стратегии и анализи попита 1000 български младежи какъв трябва да бъде идеалният президент. 75% от тях отговориха, че той трябва да е мъж. 20% предпочитат жена. А за 5% полът няма значение. 85% от младежите искат президентът да е между 40 и 50 години. 9% между 50 и 60 години. Едва 1% да е над 60 години. А 5% не познават конституцията. 97% от анкетираните българи искат президента им да има висше образование, а едва за 3% това няма значение. Над 99% държат бъдещият държавен глава да знае поне един чужд език, като предпочитаните са английски, руски и немски. 72,5% от младите българи държат президента им да е традиционалист и да има семейство. За 10,5% това няма значение, а предпочитанията на 17% са за несемеен държавен глава. Ако все пак президентът има семейство, 83% предпочитат то да е четиричленно, т.е. държавният глава да има две или повече деца. За 17% и едно дете е достатъчно. Младежите държат и на изрядния външен вид. Строен, без корем, с респектиращ глас. Скестенява прошарена коса и кафеви очи. Според 68% президентът трябва да е висок между 1,80 и 1,89.
22% предпочитат той да е над 1,70 м, а едва 10% искат да имаме баскетболист за президент. 39% от попитаните предпочитат патриот и родолюбец за държавен глава. 22% допълват, че трябва да е харизматичен. 14% искат да бъде и добър оратор, а 12% държат и да бъде неподатлив на корупция, честен и почтен. И така, нашият идеален президент е мъж, между 40 и 50 години, семеен, с поне две деца, висок над 1,80 м, с кафеви очи, късо подстриган с кестенява прошарена коса, с висше образование, елегантен, харизматичен, патриот, професионалист, почтен човек. Отново господин Марешки. Уважаеми приятели, от моя екип са бяха подготвили и ясно е, че щяха да продължат и да покажат, че аз отговарям на всички тези изисквания, но не е важно какво сме направили, не е важно е всеки от нас дали го е почувствал, че аз съм различния и по-достойния, без значение колко килограма съм, колко сантиметра съм и така нататък. Но се пресетих от още нещо, което много ме отличава и затова излязах така да прекъсна нашето представяне и да го споделя. И то днеска, докато пътувах насам. Мотото на моите конкуренти е... Или ще започна по-скоро обратното. Ако аз го разбирам, че нашето мото трябва да бъде такова, каквото и моето е, както го е казал един наш много добър певец. Ако си дал от себе си, не си живял на празно. За съжаление, нашите политици са го обърнали. Ако си взел за себе си, не си живял на празно. И това е голямата разлика. Аз искам да съберем тези, които искаме да даваме от себе си за просперитета на целия ни народ и на цялата държава, а не тези кръци, които мислят само единствено за собствения си джоб. Всъщност, с това, което правя, аз давам пример, че не е задължително, ако си министър, депутат, кмет, не е задължително да ограбиш своите съграждани и сънародници и държавата, за да живееш добре. Ти можеш да правиш, да управляваш така повереното си кметство, поверената община или повереното министерство, че да има положителен резултат за България и на база на големите добрини, които правиш за България и българския народ, да се достойно да се радваш на просперитета и на държавата, и на народа си, и на своя собствен. Това е голямата разлика между мен и всички останали. Аз съм просперирал човек, но човек, който не е, просперитета му не се дължи на ограбването на българския народ, точно обратното, споделяне заедно на всички възможности, с които ние може да се развиваме гордо. Не знам какво ме пуснаха тук. Друго нещо, което е много важно, просто искам наистина да се разгранича максимално от всички, които до момента са ни управлявали. Къде е проблема на нашите управляващи? Нямат кауза, нямат път, нямат посок. Те казват, примерно Цветан Цветанов излиза и ни казва: ние трябва да победим. Кого да победим? Ние трябва да изберем президент на ГЕРБ. Ама ние избираме президент на всички българи. Защото този президент няма да се движи между анонимни депутати, както е госпожа Цачева, и да ги пляска като непослушни деца. Този президент трябва да ни представлява в чужбина. Всички досегашни управляващи явно поради липса на самочувствие и качества са се опитвали да се заобградят с страшна некадърност и сивота. С хора, които нямат никакви качества и са правили опит на сивотата около тях да блестят
с някаква изкуствена, измислена светлина. Примерно най-яркият пример между Бойко Борисов и Цветан Цветанов. Цветан Цветанов, втори човек в партията и в държавата, е той ясно, че Бойко Борисов ще блести. Той и да си беше взел, нали, примерно и така от някои от много видните представители на кандидатите за президенти, да си го вземе някой от тях и да каже, да, вижте ма аз колко съм добър, като ма сравнявате с Цветан Цветанов. Силата на всеки един управленец е първо в това, че той знае, че не всичко знае, че не може да е капацитет във всичко и че трябва да се доверява и да дава на шанс на по-умните и по-знаещите от него в различните сфери, т.е. да прави екипи от професионалисти и почтени хора, които да решават задачите, а не да се обгражда с никадърници и с сивота и да се опитва да блести на тази база. На практика вие не познавате почти никой от моя екип. Да, това са анонимни, честни, почтени хора, професионалисти в своята област, които вършат моята работа така, че всички мои клиенти да са доволни от това, което правят. И аз, като само върха на пирамидата, всъщност обирам лаврите. Но тези лаври са плод на истински почтени хора и професионалисти, истински български патриоти, които вършат почтено своята работа в интерес на просперитета на нашите фирми и на тях като личности и като професионалисти. Точно това трябва да бъде въведено и в българската държава. Да се премахне шуробаджанащината, некадърници без всякакви качества, защото са роднини. Да не давам примери, примерно мъжа на Цецка Цачева в РВД. Жената на Еди кой си, приятелката на Радев, Еди къде си. Това нещо трябва да бъде прекъснато. Трябва да се дава шанс на истински почтените хора, истинските професионалисти в различните области, без значение как са оцветени и какви са им принадлежностите. Без значение от възраст, религия, пол и така нататък. Единствените критерии, по които трябва да се назначават, това трябва да бъде професионализъм и почтеност. Постигнем ли го това, България буквално в рамките на по-малко от година може да стане различна. Върнем ли парите, които ни грабят сегашните мародери в държавата, в бизнеса и в нас като потребители, държавата буквално в следващите месеци може да бъде съвсем различна. Нека всички заедно да работим за това, да изгоним тези, които се обграждат само с послушковци. Благодаря ви. Като се сетя още нещо, пак ще взял да го кажа. Не знам сега по сценарий какво следва. Сега по сценарий, за да го прекъснем. Трябваше да пуснем кой е идеалният президент, но ние разбрахме вече. Вярвам, че го и чухте. Така че аз предлагам, господин Марешки, да поканим няколко човека от вашия екип, които се раздадоха, за да виждате това, което се случва. Няколко човека от нашия екип аз ще поканя по-късно. Аз обаче искам да дам думата на двама мои приятели, които сме се срещали в годините, които да кажат две-три думи. Един е господин Йорданов. Заповядай, Данчо. Добър ден, Пловдив! Добър ден на най-хубавия град на България. Отвън, преди да влеземе, мой приятел от някога, стар седесар, ми каза, гледайки вас всички, които влизате, Данчо, кажи на Марешки, аз съм изненадан. Тук влезе елита на Пловдив. И така, добър ден на елита на Пловдив. Уважаеми приятели, ще бъда напълно откровен с вас. Господин Марешки е скромен човек, аз го познавам от много години. Той не каза, че без да е партийно обвързан, отиде на балотаж във Варна. Не в Петрич, а във Варна.
и за малко да бие там сътуквото. Ако имаше, разбира се, и опита, а беше вложено и малко средства, защото той не казва. Но, уважаеми приятели, от 25 години в България избори се купуват. Или частично се купуват поне. Да ме извинят моите приятели роми, аз ги наричам цигани, ама те само това чакат да дойдат избори. И днес това чакат болженството от тях. Така че, господин Марешки, първо, бъди на штрек. Одеве казаха тук в изписаните сайтове няколко неща, които са много впечатляващи. Едно девойче казва: Веско, господин Марешки, ще гласувам за вас, защото вие сте много смел. Ама ще ти кажа, понеже го познавам, не е много смел, а е безумно смел. Този човек не се плаши нито от статуквото, нито от картелите. Един картел, този в лекарствата, така му показа ъгъла, че не могат да вдигнат глава. Сега е на път да разбие един картел, който е уникален. Най-мощният, би казал аз. И ако успее, аз съм сигурен, че той ще успее, това ще действително доведе до малко или много по-добро за целия български народ. Откъде познавам господин Марешки? Аз съм ученик на доктор Петър Детлиев. Бях негов заместник. Бог да го прости. На една от импровизирани срещи във Варна бехме половин час с господин Марешки и тръгвайки си ми каза: синко, това момче няма да спре до тук. Като му гледам какъв хъс има, колко е нахакан и колко е смел, такава дебела глава, съм сигурен, че отива нагоре. Днес, 15 години по-късно, аз с гордост казвам: Веско, дойде времето, в което мъжкарите да излезат на преден план. Дойде времето на онези, както каза онази другата дама, на мъжете с топки. Да ме извинят дамите, ама за здрави топки става дума тук. Така че аз, Веско, действително си възхищавам от това, което правиш. Аз знае колко си пощен. Аз знае, че ти не трепкаш от нищо. Аз знае, че не тебе не те плашат, защото ще бъда откровен. Много пъти съм му казал: Веско, абе как можеш да пътуваш ти сам по пътищата? Като знае какво правиш тая държава, знаете ли какво ми каза? Ама така много, много така ми се изсмя. Ами вика: Данчо, да ти кажа, бе. Ами тия, които ги пазаха по 50 човек и ги избиха първи. Па аз вика: правя нещо добро за хората. Като се решили, и това могат да направят. Но аз съм сигурен, приятели мои, че него го пази и този отгоре. Независимо дали вярваме или не вярваме и колко вярваме. Защото такива хора, които делят от себе си, дават от себе си. Аз казвам, ако беше тук на моето место доктор Детлиев, който ставаше за президент, но другарите беше ги страх да го изберат, само защото иска да разграбят държавата, и те, и тези след тях, тогава ще кажа, и тук той ще да каже: Веско, ако тук застана, ще ти кажа, ти действаш като социал-демократ, защото това, което правиш, е социал-демокрация в действие. И затова, приятели мои, не се колебайте. Дошъл е този час, в който действително да си намериме онзи мъж достоен, доказал се с голям хъс, без да се плаши от нищо, който действително може да промени тази нещастна страна. Аз искрено ти пожелавам първо да си здрав, да спечелиш изборите, а това, че ти смущаваш, видно е за всички. Но ти не си политик, приятелю. И как няма да смущаваш? Онези, които 5-6 години висят по парламента, те друго не научиха, освен да говорят. Ти с дела показа какво можеш и какво би направил. Така че, още един път, бъди здрав и аз ти желая искрено победа. Уважаеми приятели, за последно и да минем към по-веселата част, за да не се налага да всички ние, в случая и аз, се моля на себе си да се боря срещу картела, за да мога да живея по-добре, но за да не се налага на всички нас да се молим на някой, да се надяваме, че някой ще бъде малко по-лут, малко по-смел
и ще се нагърби да свърши цялата работа. Дали аз в борбата с картела в горивата и в другите недъзи, дали Динко на границата пак поради липса на държава, не се чакаме някой да свърши работата. Нека заедно се обединим, за да създадем една такава държава, в която да има правила и никой да не може да ги погазва, без значение дали има такива като нас, които са по-смели и по-луди, може би, и сме готови да се противопоставим на всички тези надъзи. Аз ви обещавам, че мога да вървя по този път и ако сме заедно, съм сигурен, че ще стигнем до победен край. Благодаря ви и успех, живи и здрави на всичките!